Жорж Ганчев е мой гост тази сутрин в Здравей ви, България. Добро утро. Добро утро. Драго ми е, че съм тук. Отдавна не съм ви виждал. Къде живеете? С какво се занимавате? Живея в Галактика, в Владая. Обичам си селото. През лятото в село Резово, на 50 метра от Турция. В Лос-Анджелес, на 800 метра от океана. Гражданин на света. Както винаги. С какво се занимавате сега? Сега написахме нов филм с моя нов партньор в Холивуд, Лелан Прайс, режисьор, продуцент, сценарист, известен там. Локацията е Русе, на Дунава. Акшен, фрилър, много бърз, с любовна история вътре. Вие какво? Бандюги от Русия перат пари през България. Аз съм си режисьор, продуцент, сценарист, заедно с моя партньор. Всичко. Като братята Коен, ние сме всичко заедно, а пък моя филм... Участвате ли като актьор вътре? Не ми трябва актьорство. Аз мога да играя само себе си като Джон Уейн. Казах още на моя учител Ли Страсбърг, не знам дали си чул за него. Той изгради Робърт Де Ниро, Дъстин Хофман, той изгради Ал Пачино. И вас. Аз при него завърших режисура и главно, и продуцентство, и... великият Артур Милер, мъжа на Мерлин Моро, беше мой преподавател по драма. Добре, като продуцент, режисьор и всичко на този филм, що не си сложихте една роля на Жорж Ганчев? Ще обясня защо. Защото ми е скучно да играя себе си. Искам да знаеш, че аз съм много щастливо момче. Аз съм щастливото овчарче от България. Всички хора са били много добри към мен. И включително и българи. Както споменах, хранили са ме артелчиците на стадион Народна армия 1951 година. Никога няма да ги забравя тия прекрасни български хора. Никога няма да забравя добротата им и вярата в мен, че ще бъда велик спортист. Сега от това ли си изкарвате хляба? От кино? Не, моят хляб е изкаран много отдавна. Аз съм бил треньор на олимпийските отбори на Великобритания за 2 олимпиади. Мексико 68, Мюнхен 72, като се стреляха. От тогава, първият ми филм беше 71 година Симбад Моряка, където играх малка роля като бодигарда на капитан Симбад. Мисля, там е бизнес въртители някакъв сега или просто аз имам кинокъща, казва се George Productions. И сега филма за спасяване 50 000 евреи в Втората световна война, великия жест на България към невинните 50 000 души. Единствената страна в Европа, която направи този жест, този невероятен подарък на своя съсед от друга вяра. Тя е любовната история на Лили Паница и човека на СС Александър Белев, истинска случка. Него го гониме. Бившите лъжи комунисти прогониха един от моите основни инвеститори. Загубихме миналото лято. Сега сме вече в добра права. Да обобщим. Киното е водещото в момента в живота на Жорж Ганчев. Това е новата ми книга, новия ми роман "Радостта на палача". Третото издание сега излиза и препоръчвам на младите българи да си го купат, да видят точно какво става в България, и използвам медицинските сестри, заключени в Либия, като модус вивенди, и изграждам една невероятна българка и наричам държавата Мидия и диктатора. Оттам вече, тя като излиза от затвора... За кое време става въпрос? Наше време? При няколко години. Нашите сестри в Либия. Само че тая българка е събирателен образ, авантюристка, красавица, невероятно магнетична, и оттам като излиза по света прави чудеса. Защото аз вярвам в българската жена и нейния чар, и нейния хъс. И страхотно обичам българката и българина, разбира се. И вашата си жена? Не само това. Ние сме много щастлива двойка. Желая всеки му. Желая наистина всеки му. Политиката влече ли ви? За най-голямо очудване мое, какво? Искам да кажа на младите българи днеска, че Жорж се връща в политика, защото не мога да търпа майкопродавци повече. Не мога да търпа крадците на България в политическата класа да се държат като фараони. И техните мекерета, местните фараони в малките градчета, да тероризират дребния, средния и себения бизнес, за който се борих аз толкова години. Те са местните, в кавички, лъжи-богаташи, мутри, какви ли не. Или някои, които купуват на зелено на българския селянин бъдещото производство на нивите му и му обещават толкова и му дават толкова. Българският бизнес блок сега замразен проект ли е? Има ли го? Регистриран ли е като партия? Отдавна не съществува той. Открадна го лицето Иван Йорданов Костов с циганите на въпросния как се казваше онзи циганския барон Кънчев. 150 цигани направиха малко сборище в НДК, докато нашия конгрес 2001 беше във Варна. И подопечните съдии на господин Иван Костов
Емил Марков се казва, в август месец, когато съда не се среща, постанови, че това е бизнес блок и те го закриха, не се явиха на избори. Няма български бизнес блок. Сега има национално патриотично неговата партия се обединение. казва Евророма. Повтарям, не ме интересуват такива партии. Той помогна на Иван Костов да постави две негови мекерета, Христо Иванов и още някой там. Направиха го председател и не се явиха на избори. Така, и сега Сега моето движение се нарича Национално патриотично обединение. То беше направено 2005 година. Аз го замразих до сега. Всяка година ние сме активни, в Сметната палата сме напълно редовни и дойде момента, в който ние трябва да се намесиме. Ето ги, всеки млад човек трябва да си вземе на Христо Ботев дневника и на Апостола дневничето. Прочити ги тези неща. Ако те не вярват на хора, които днеска са живи и здрави и са български патриоти, аз наистина препоръчвам на младите хора тези две книжки да ги вдъхновяват. Да видят, що е свършил в най-невероятния 19 век. Това движение го правите партия. То си е партия и то съществува от тогава. Аз само, че изгоних Болен Лидеров, например, защото ми даде точки, предложение 12. Омраза, омраза, омраза. Румен Леонидов. Омраза, омраза, омраза. А вие? Любов, любов, аз им казах, господа, нашия народец е една шепа. Как може да го третирате? Как брата с брата трябва да се третира с омраза? Политиката на омразата е стара шапка. Ние сме в 21 век с невероятни комуникации. Имаме прекрасно младо поколение. Дайте да му дадем щафетата с вяра, доброта, най-вече уважение към закона, уважение към съседа или колегата и до година участвате на изборите, така? Абсолютно участваме. Твърдо, и то самостоятелно. И твърдо самостоятелно. Никакви коалиции. Суетен човек ли сте, господин? Не най-малко. Значи мога да ви питам, не сте ли стар вече за тая работа? Не най-малко. В момента, когато Ичо, Гичо, Атанас и Спас се навеждат и взимат властта от улицата и тръгват да се учат в движение. Това е светотатство към нашия народ. Колко е широк хоризонта, който си поставяте? Как виждате като процент вашата партия? Аз 2 пъти съм вкарал по 13 души с мои джобни пари. Първо, аз съм взел 18% в 91-а с джобни пари и взех Петър Барон с мене, който всички го обвиняваха. И му дадах братско рамо. И като български бизнес блок преди това, пък още повече. Не, като личности се явихме на президентски избори. Да, пък припомням за по-рано, като партия български бизнес блок. А 96-та взех 24% и сега преди 1-2 лета дойде Кольо Камов на социал-демократите и си призна, че тогава бившите лъжи комунисти са ме цакали с 720 хиляди мъртви души. Какво ви говори това? Това говори, че никой не трябва да вярва на тези проценти, които се явяват на екрана в нощта на изборите. Тук върви как се казва, една практика шменди капели, която е абсолютно незаслужена от младото ни поколение. Тези красиви, енергични, генетично интелигентни млади хора, трябва да им предадем една щафета с добро. Тези хора трябва да знаят, че ги обичаме, уважаваме, казваме им, с вас съм, давам ви рамо, напред, ура! По-талантливи сте от мен. Всички ли са маскари според вас? Не най-малко. Маскарите в политическата класа са поне 80%. Този процент за мен е неприемлив. Техното поведение за мен е неприемливо. Отношението ви към управляващото мнозинство днес какво? Бойко е нужен днес. Бойко е енергичен, Бойко може да свърши работа. И той се учи в движение, както виждате, и си променя мненията по 4 пъти на ден. Но, може би, ситуацията го налага. Сега, аз не мога да критикувам хора, които са работоспособни и искат да направят добро. Само, че една птичка пролет не прави. Той няма усещането, че негови съветници, които са по-умни от него, или по-вече знаят като експерти, като специалисти, той не се обляга на такива хора, а той се обляга на хора, които му харесват и които казват да. Yes man. А yes man не са най-добрите експерти и най-добрите хора във властта и в политиката. Зато и му препоръчвам да се вслуша малко повече в по-умните хора от него. На стара служба, която има опит по света. Да не говори, че вместо в Бейрут, той има предвид столицата на Сирия. Онзи ден. Това е стъписващо. Не. Кой е объркал това? Самия Бойко. Не вчера или онзи. Знаете ли какво значи това?
Имате ли представа горе? Не съм чул да обърква столицата на Сирия. Проверете. Дамаск, но окей, смисъл добре. Дамаск е един от най-старите градове в историята. И от тук вече един Бейрут беше разбит 4 пъти. Аз съм бил навсякъде много пъти за арабския свят. Това ли е слабостта според вас? Не, това е просто нещо, което неговите съветници трябва да го подготвят, трябва да му свършат поне домашната работа. И когато той представлява България пред света, да я представи като човек еродиран на 21 век. Това ли е според вас неговата грешка, че се доверява на грешните хора? Не само това. Той има случайни хора. А има и много добри хора. Този Валю Николов, който стана зам министър сега, е един много талантлив млад човек. Е един достоен българин, един патриот. Има и много подобни там. Аз съм за. Значи, доколкото разбирам, бихте си партнирали с ГЕРБ, ако влезете в парламент. Съмнявам се, че може да партнираме с ГЕРБ, ако някакъв турчин става министър на културата и не иска да ме приеме за моя филм, докато Стефан Данилов, бившия министър на културата, пише, че това е национален проект до шефа на канадския филмов борд. Вау! Какви са тия случайни мултаци там? За какво говориме тук? Каква е тая пляка? Какво е това качество? Шел да строи Лувър в България. За какво говориме? Нашите хора не могат да оцелеят месеца. Не може да оцелее баба, дядо, баща и майка седмицата. В Северна България малките селища нямат какво да ядат. На какво прилича това? И сега ще ходят из Израел, ще правят сделки зад гърба ми, да правили друг филм за спасяване на евреите, където ние били сме виновните, внимавайте, били сме виновните, че не сме спасили гръцките и югославските евреи. Уау! Идва Хитлер, покорявани за 4 дена и 50 000 български евреи отиват в лагерите на смъртта. Толкова ли са тъпи тия хора? Защо е така според вас? Защото само, че не за нямат образование сериозно. Онова, което казвате, че изнемогват хората по региони. Защо е така според вас? Първо, те са ограбени. От кого? Например, долара струваше 3000 лева. По времето на Жан Виденов в сюблимния момент. Да. Жан не открадна една стотинка. Жан беше едно порядъчно момче, което не беше готово да бъде министър-председател. И когато господата банкери, в кавички, кредитни милионери, заграбиха тия пари, поделиха си ги от банките, на тех не им струваше нищо. Той е невероятен кредит с стотици милиони долари. Вау! А сега? И какво нашия народ си загуби спестяванията? Някой наказа ли ги? Вкара ли ги в затвора? Закара ли ги в съда? За какво говорим? Работи една комисия по досиетата, от чиято работа и вие сте ощетен до известна степен. Ще ви обясня. Моето картонче е от футболиста Гайдарски от ЦДНА. Мой приятел, който сме си говорили за мадами на стадион Народна армия. Шефа на контрразузнаването, генерал Мишо Михайлов, направи пресконференция в агенция Балкан и каза, всеки се опитваше да подчини Жорж. И английското разузнаване, и руското разузнаване, и американското разузнаване. И ние се опитахме в ДС. А контрразузнаването им каза, се прави тук в България. Жорж е бил 35 години в чужбина. Толкова ли са тъпи тия хора да правят такова картонче? Питам. Но същите хора, същата комисия, която в момента разкрива принадлежност към държавна сигурност, се заема, разбираме от вчера, с така наречените кредитни милионери. Би трябвало да ги поставя в светлините на прожекторите. Кои са тия кредитни милионери? Ще ги видите кои са. Те са богопомазани бивши лъжи комунисти. Какво правят те сега? Те мародерствали, стават все по-богати. Те имат ли реална власт, политическа власт? Не, са задкулисни играчи? Те обичат да стоят пред телевизори и да дърпат конците оттам. Вярвате ли, че някоя комисия в такъв случай ще разкрие тези хора? Много трудно. Много е късно. Много трудно. Запомнете го това. Спестяванията на баба, дядо, баща и майка отидаха по един такъв брутален начин. Джордж Сорос, спекуланта, който наистина провали английския паунд на времето, същия си прати момченцата тук и дигнаха до 3000 лева долар. И Жан си даде оставката